отношения без внимание, жени без страх, деца без бащи, мъже без топки, чувство без сърце, образование без стойност, младежи без възпитание. Всичко става без, даже и надеждите са без край. Така че всичко това ме оставя без думи. Но, мога ли... Закриви да си тръгваме. Аз започвам с новините. Новините, защото те се събраха, те не са малко. Преди час се запали данъчна служба, хората помагаха с което могат. Въглища, дърва, бензин. В Рио, това не съобщи колегата Райчев, полски лекоатлет така се заплете в финалната лента, че успя да спечели състезанието по художествена гимнастика. Компанията Мерцедес се обяви, че през 2017 година ще пусне в продажба автомобили с изкуствен интелект. Само че в България тези автомобили няма да се продават, защото ръководството на компанията се опасява, че те масово ще избягат обратно в Германия. След дълго наблюдение на маймуните от Софийския зоопарк, учени от БАН установиха, че те всъщност знаят как да станат хора, но не искат. Доцент Георгиев неволно поиска студентската книжка на жена си, с която току-що бе правил секс. При пожара в психиатрията са пострадали 18 човека, 7 батмана, 4 дракона, 9 елфи, 2 вселенски разум и 1 покемон. Склад за боеприпаси отново набира персонал. Това е едно обява. Отново набира. Продължавам да чета бързо, защото знам, че времето ни е скъпо. Time is money. В Перник откриха паркинг на няколко нива, но най-горното ниво се достига след като избиеш всички противници. На изпита по латински студент двойкаджия без да иска призова дявола. Радостна новина. Мои колеги инженери в завода за чугуни отливки започнаха да правят детски играчки. И казаха, с нашите играчки винаги ще намерите детето си там, където са го оставили. И много говорим за змейове. Ето още една новина. Триглавия змей Гошо можеше едновременно да прави секси и да наблюдава отстрани колко е добър. Теленор пуснаха нов план. Шизофрения. Говори за 0 стотинки на минута със себе си. И една новина за компютърния гений. Господин Дюзев, изобретател на бутона Snooze, се спомина. Погребението му ще се състои утре в 8, 8.15, 8.30. През 5 минути ще се състои. Новина касаща Миро, живееш в центъра. Ако в София видиш през прозореца на блока как крадат колата на съседа ти, бързо тичай долу, за да мога да паркираш на неговото място. Фейсбук е като комунизма. Можеш само да споделяш и да харесваш. Ау, ей, шкуба за това шапки долу. Още едно от Слънчев бряг. Чистачка в нощен клуб намери някаква таблетка. На сутринта целият град си яеше от чистота. Казва, че способността да прилита през стени и прозорци Дейвид Копърфилд усвоил в една кръчма в Перник. И нещо, което... Не казах на Миро преди да влезе в студиото. Опитният продавач на Дини с едно потупване по главата на синчето си можеше да разбере дали е готово за контрол на следващия. Накрая на новините глухонемия петел сутрин вибрира. Добро утро! Само да кажа, че се включиха веднага колегите от Варна в рамките на твоите новини, черния хумор. Двойки в Варна вече пробват новата секс-поза Анита Мейзър. Това е черен хумор. Аз има и писма на слушатели наши. Ще ги зачита на бегон. Членове на партията. Вижте колко сме гениални ние от партия България без граждани. Кирил от София пише. Казва, че красотата ще спаси света. Качих се вчера в автобуса в най-голямата жега и огледах лицата около себе си. Изглежда, че света няма да бъде спасен скоро. Стоян от Джека Люлин, 39 годишен, вижте какво невероятно писмо. Когато пуша на балкона, никога не хвърлям фаса навън. Браво! Защото се опасявам, че вятъра може да отнесе фаса в някой прозорец, да запали пердето, да гръмне газовата инсталация, хора да умрат, да почне следствие, да се установи, че аз съм виновен, да ме покажат от телевизията и майка ми да разбере, че пушим. Всъщност това е тежкото. Тежкото. Рафаел Спиридонов от Лозенец. Най-страшното нещо е, когато лист хартия заседне някъде из копираната машина в офиса. Ти не знаеш абсолютно нищо за устройството на машината, но знаеш прекрасно какво има изкопирано на листа. Да. И накрая, вижте ви, какво става пак по дискотеките. Станислав от Слънчев бряг. В дискотека бутнах един, оня ми се извърта и вика, какъв ти е проблема, бе?
И аз като започна да му изборявам вече 20 часа, плачем. Какъв му е наистина проблем? Много са проблеми. Добро утро, чувате ли ни? Чуваме се, доктор, доктор Миро. Не мога за грех аз. Как доктор Миро след Чумбата? В кадър сте, в кадър сте, доктор Миро. Кадър сте. Да не си махам с тия работи? Не, но в един бар в Кюстендил се случи нещо. Един клиент каза една водка Собиецки. Келнерката рече Сощо? Сощо? Това е една истинска история. Един мой приятел с него в Тамавер влезли в някакъв бар някъде си. И той казал едно курвоазие. Барбана казал, едно кво? И тая набира. Кво ще да е? Един бърз руски от един наш приятел Паш Стражаров, поздравявам го. Наташа Ростова, от детството си възпитана в Институт за благородни девици във Франция, вече на 17, се завръща в Русия, посеща е майка й. На границата Наташа се прехвърля на конен екипаж. Там, как се казваш, там тройка. Тройка. Да. Кочаша, както подобава в такива случаи, удря кобилата по задника с възгласа ди, кобилата не помръдва. Той я удря отново и крещи, тръгвай, патко заспала. По дяволите. Да, кобилата патко, нали се сещате? Да. Кобилата потегля. Маминка е в шок, Наташа пита, мама, какво е това? Патка. Така. Мамано връща, дъще в Русия, така наричаме ласкаво конете. С това приключва въпросът. Минало време, първия бал на Наташа танцува с кой, поручик Кържевски, разбира се, и решила да блесне съзнанието по-руски. Кажете, поручик, вие имате ли патка? Ушашавеният, може би за първи път в живота му, поручик отвръща, не. А, тя казала, само да знаете аз каква имам. Цялата е рижева, на петна, и като я почесвам, прави така фрррр. По темата си идва един лятна вечер, слънчев бряг, английска туристка спира такси. Как ще каже английска туристка на Себър? На Себър. Не Себър. Как ти ги правиш тия работи, що бе спираш?